Виж по-големата картина, дето се вика. Че се биеме ние с англо-френските части. С Англия и Франция, че се бием. Това да не ти е на тебе Радивое от Белград, или па Христаки от Атина, или Димитреско от това, от, кажи ги, от Мамалигите, от тия ремати и градове там, всичко обрасло Мамалига. Букуреш, това да не са ти тебе тия хора, това англо-френски корпус, ало. Германица вика, нямаме хора, оправяйте се. И ние ще се биеме с англо-френския корпус, с корпуса на генерал Сарай, че се биеме, там вече изтеглихме черното бобче. Германица вика, нямаме хора, не можем да помогнем. Що германица, нали, е много решителен, чак от ушите му протекло, разритал се с целия свет едновременно, на два фронта воюва и няма хора да прати. И ние ще се биеме с англо-френския корпус. Ние пак бая време изкарахме, има няма две години. После се сротихме, ама и на тех им извадихме душицата, но ние се сротихме цялата държава, а за тех това беше просто един корпус. Той германеца не може да ги изтрепе всичките, къде поначало може да изтрепе половината свет. Че го изтрепа толкова от шлава, враче. Ние, че се биеме с 13 генерали, вика, герои от войните. На война, казва, не е убит ни един генерал. А сега комунистите с атентата в Света неделя убиха 13. А, знам аз защо на война не е убит ни един генерал. Не съм пропуснал да забележим. Ай, че имам жена и три деца, иначе че си взем пушката и парабела, къде ми останаха от войната. Що аз не ги върнах, кога стамбулийски вземаше оръжието от населението. Показах им среден пръст на земледелците. Че си взем пушката и че почнем да ги гърмим по прозорците. Па, па, да им изкарвам акъла по нощите. По адресната книга, че ги търсим, техната мама елитна. Те поне елит да бега, ами то бил парче овчарче, станал генерал. Па се кибри, па се пъчи, па се първенюта, дето вика цара. Цара най-добре ги разбира нещата. Не Фердинанд, Фердинанд го мани. Борис. Борис най-добре ги разбира нещата, защото нали с едното око е чужденец, с другото око е българин. Най-ясно вижда кое какво е. Първенюта, вика. Той те ги не обича много. Пай за какво да ги обича?